Наталия Кузмина, която видяхте за секунди преди малко, заедно с вече наблизащата вдручинина, реши за по-целесообразно тук в финала на въже да играе Татяна Дручинина. 9-8-5. Зрелищно съчетание с съпровод на хармоника. Очаквахме много повече гимнастички да представят своите композиции с музикален съпровод, различен от пианото. Но в това отношение и този път, вече знаете, новаторки станаха българките с представяне на композиции по цигулка и китара. Дручинина е една от другите, не много на брой, приятни изненади. Имаше в... някъде към средната част на композицията на Дручинина едно не особено уверено хващане на въжето. Затова очаквам оценка около 9,9, възможно и малко повече. И така можем да съобщим вече крайното класиране на въже. Втори златен медал за България. Втори златен медал за Диляна Георгиева с максимален брой точки при това 20. Марина Лобач с сребърно отличие.